влюбен. Три и половина. Време. Навън е пълен мрак, а аз пак дърпам фаса Адидас на кръка. Вземи тая класа, ти си шибан бълък. Отрека от запаса, аз пак на върха. Ти отново в краката, това ми е стила. Ще мълчиш, ще те плесна си умрук зад врата. Да ми хванеш мисълта, отново ти редя. И палене хранежа, ще ти щупя носа и ще хапваш от пълнежа. Ти си просто ограничен, ай ти олигофрен. Аз съм слаг, утвърден, уличен бизнесмен. Нито деградирам, нито съм келеш, но навлизам в цъфтеж и си правя яко кеш. Ти отново на манеж, защото просто си циклеш. Стоиш и не четеш и няма да израстеш. Тъп ще си останеш като кон с капаци. Ще опираш ти трохите, докато си хапа мраци. Това е тежък рап и не е за тъпаци. С тебе чалга е стилът, типичен за простаци. Не ти ли писва всеки ден все едно и също? Келче на косата, а под нея доста пусто.